Упражнение за болки в рамото, което не си пробвал. Не, няма да ти показвам това или пък това. Ако рамото те боли, когато се протягаш напред или правиш ето такъв тип движение, много е вероятно да ти липсва вътрешна ротация в рамото. Това упражнение не само ще подобри вътрешната ротация в рамото ти, но и ще тренира мускулите около лопатката ти в дългата им позиция. Нещо, което липсва при доста хора. Вътрешна ротация е ето това движение. Затова ето ти упражнение, което може доста да ти помогне. Поставяш едната си ръка на стената, а другата е върху противоположната гърда. Пръстите сочат право нагоре, а лакътят е леко сгънат. След това буташ към стената през цялата длан, но най-вече през вътрешната част на дланта. Искаме това избутване да те избута назад, но при избутването искаме лакътя да остане сгънат. Това означава, че избутването е дошло не от гърдата, а от мускулите около лопатката. След това завърташ гърдите си към опорната ръка и не спираш да буташ към стената. Двете най-често срещани грешки са: първо, да пренесеш тежестта си на външния ръб на дланта, и второ, да вдигнеш рамото нагоре към ухото. Затова ти не ги допускай. И не забравяй да ме последваш, защото постоянно споделям нови упражнения против болки и изкуваност.